Днес ставам на 3 и може би съм най-щастливото дете на света, но има нещо, което не разбирам. Мама не е тук. Не успя да ми каже честит рожден ден. Не успя да ме гушне. Но баба каза, че мама ме гледа от небето. Каза, че Исус ме обича, че Той събира сълзите ми и ги превръща в благословение, че когато духна свещичките, Бог чува желанията ми, дори онези, които не мога да изрека. Затова, ако четеш това, напиши ми едно честит рожден ден или просто едно амин, ако вярваш, че Бог се грижи за малките сърца. Това ще е най-красивия ми подарък днес, защото понякога любовта идва от непознати, но с Божията ръка в нея.